Здравейте и добре дошли в първият епизод на Носи подкаст. Аз съм Ралица и в този подкаст ще си говорим главно за музика, за сцена и за изкуство. Днес първият ни гост е Филип Нетков със специалност актьорско майсторство. Как се чувстваш като първият ни гост днес? Много развълнуван, много се кефя, много се радвам. Направо тръгнал към музиката. Как почна да се занимаваш с музика? От много малък родителите ми по принцип са джазмени, свирят в джаз банда, имаха, вече не. И покрай тях, както имаха участие едно време, аз се бях при тях да танцувам отпред, да раззабавлявам публиката. И покрай тях, покрай баща ми започнах да свиря, първоначално почнах на пиано да свиря, не ми хареса, падах с една гадни учители, намразих цялата концепция за музика изобщо. В един момент нещо ми прищрака в главата, полудях и почнах да свиря на китара. Изобщо не съжалявам и така. Винаги от учителите се зависи това дали ще занимаваш с нещо или с нещо. Да, определено. Защото то като се паднеш при някакъв много гаден учител, то почва да ти идва в повече. Не искаш да се занимаваш. Абсолютно, да. И най-накрая намираш си твоето. Естествено. Съдбата се го е отредила това нещо. Абсолютно, да. А китарата или актьорското дойде първо? Актьорското. С актьорско се занимавам около 7-8 годишен. И винаги, преди като малък, още от малък ми беше страст, аз още от малък ме наричаха, че съм бил много артистично лапе и се ме бутаха в някакви представления, да съм водещ за нещо или каквото и да е. И в един момент просто ходих в една школа актьорска в Несебър. Там насетне в един момент, като казах, че свира на китара и ми казаха, махай се от тука. И така, почнах и на китара. Което ти беше първата постановка, помниш ли? Първата ми постановка беше, не мога да си спомня как се казваше, беше нещо коледно, играх Джуджена дядо Коледа. Изобщо не мога да се сетя обаче как се казваше. Беше нещо авторско на режисьора, си спомням. Аз знам, че си в две групи. Да. В Behind the Lace и в Abyss. Едно от двете е група, ако трябва да сме точни, защото другото е по-скоро проект. Кое за този момент. Behind the Lace. За момента е по-скоро проект, защото сме само двама в това нещо и да. И само двама човека са успели да направят цял нов албум. Да. Наистина, вау. Това е наистина вау. Как събрахте Abyss? Abyss, това е много интересно. Има едно момче от това училище, Георги, от 11 клас, познаваш го предполагам. С това момче 2023 година горе-долу ходихме, един приятел, наш общ приятел, ние с това момче се познаваме по принцип, откакто аз съм 5 клас, той 6. Обаче имаше един период от 5 клас до 7, в който изобщо не се бяхме виждали. Нямахме никакъв контакт двамата. И в един момент наш общ приятел навикна да играем една ролева игра Dungeons and Dragons. Играла съм го аз. Брутална игра, обожавам. И играете Dungeons and Dragons? Задължително. И просто е така, в един момент се оказа, че и той е там. Заговорихме се, той каза, че слуша някакви банди, които и аз слушам. Казах му, аз пиша песни, имам някакви текстове тук в мене. Показах му някои от текстовете, той каза, това е много яко. Казах му, искаш да дойдеш в студиото ми, което е едно мазе. Интересна истината. Мазе? Да, мазето в къщата на баба ми, с баща ми заедно го превърнахме в студио. И е брутално студио. И той дойде долу. В един момент той по принцип е барабанист на Abyss. Но тогава той изобщо не свирише на нищо. В принцип. Той свирише малко на китара. В смисъл, да, свирише си на китара, обаче аз на Гошо много се възхищавам, че той днес на каквото и да фане го учи за 2 дена. Го учи. И първоначално, като дойде долу, свирише на бас. Беше басист, свирихме някакви песни на Scorpions. В смисъл, свирихме, измисляхме си и ние не знаехме какво свирим тогава. И в един момент той реши да мине на барабани и освен това пееше докато свирише на барабани, свирихме само аз. Значи бяхме барабан, 2 гласа, двамата пяхме и аз бях на акустична китара. И беше много готино и в един момент той взе, че барабаните му харесаха, почна да свири още повече на барабани, идваше при мен, после в един момент си купи барабани, разви съм много жестоко и в един момент се събирахме само двамата да свирим. После пак той ми каза, имам един приятел тук от Равда, дето свири на китара, искаш да го викнем някой път да посвирим. Викнахме го, Николай Кишишев Пашев му е прякора. И дойде, посвирихме си с него, много се изкефихме, знаехме едни същи песни, което беше много хубаво. В един момент той почна да идва по-често, почнахме да го наричаме това нещо банда.
той измисли името на бандата Абис. Идва името. Името идва от един баян в терария. Оттам идва името. Ясно. Да. После в един момент аз почнах да навивам едно момче от нашия клас да свири на бас. Даже му пробутвах пари да почне да свири на бас, защото той нямаше много желание, ама аз бях просто... Нямаше кой да свири на бас. Той ако няма да е за кауза, то ще е за парите. Абсолютно. Дойде, нищо не направи, после навихме да едно друго момче от Равда да свири на бас, той малко повече направи. И след толкова много опити, най-накрая срещнахме се запознахме с едно момче, Георги Карачев от Стария град на Несебър, който също си свирише на бас отдавна. И отдавна се занимаваше с музика. Дойде, посвирихме с него и първо участие си уредихме на празника на Равда. 25 юли 2023. Тогава свирихме и много ме е срам от това. Подгрявахме Кали. Кое е това? Чалга певица. Пионерска чалга. Чалга певица я подгрявахме. Ние трябваше по принцип Тангра да подгряваме. Обаче организаторите малко напрекараха и набутнаха да подгряваме Кали. И беше доста безсмислено, защото ние някакво свирим някакви кавъри на Металика и след това излиза Кали след нас. Беше много интересно. Интересно беше, че след нас се тръгна почти цялата публика. И това беше много готино. И това за първо участие беше брутално. За Behind the Lace, как там двамата човека, как се събраха? Behind the Lace, той почна май тогава горе-долу. Не, то мисля, че беше 2024 края, не, 2024 началото, с един мой приятел Давид. С него той дойде един път и така в моето студио, защото аз от време на време си каня някакви приятели там да седим, да си седим там да си говорим, аз от време на време да им показвам някакви работи, да им се фукам, че свиря на китара и те да са И Давид дойде в един момент, седна и той на барабаните и него го зарибих да свири на барабани. Аз дето нищо не разбирам от барабани, просто имам. И в един момент той както се свирише, почнахме да бачкаме и на компютъра и от компютъра също открихме, че с един синтезатор ние можем да правим мега много работи, в смисъл с една MIDI клавиатура можем да правим толкова много работи и в един момент почнахме да експериментираме. Измислихме едно пиано, което в момента отваря всъщност албума с Behind the Lies, което го измислихме преди почти всъщност май станаха 2 години, не съм сигурен. Да, мега старото пиано, преди много време се случи това нещо. Оттам насетне имаше решихме, че ще правим албум, той беше със съвсем различна концепция от сегашното, беше много различно виждане. Хвърлихме тази идея под килима, почнахме да експериментираме с някакви други неща, почнахме да мислим някакви други простоти. В един момент измислихме една песен, която звучеше като Linkin Park, много се изкефихме и решихме пък да върнем тази идея с пианото и си викаме, може да направим албум от това нещо. Мъдрихме, направихме 2 песни, пуснахме и като сингли и си викаме, сега да завършим албума и преди няколко седмици, почти месец го завършихме. Има ли някакви други хора, които са участвали в този албум? Георги е участвал с... Помагал ми да измислим една песен от албума Every Shadow Filled Up With Doubt. Той ми помогна да измислим бриджа на тази песен. Други хора, примерно вокали или... Да. Училище Мария Пехливанова участва с едни вокали в песента Covered in Blood. Накрая има едно крещение, което тя го крещи. И в друга песен, Last Day, участва пак с крещение Георги Карачев, всъщност басиста на Абис. Да. Конкретно по-скоро бившия басист на Абис, защото сега имаме друг. Между другото, да спомена, навънка вали сняг в момента. Между другото. Да, ние го снимаме това нещо на 16 януари, деня в който имаме и... Няма смисъл да завърташ. В деня, в който имаме и концерт, благотворителен концерт за Рояла. Кое беше най-интересно по време на записа? Това е много добър въпрос. Да е много дяло, че ладно стана. Опа, thank you. Yes, Розово, yes. Така, кое нещо беше най-интересно по време на записите, така. Ако изключим факта, че всичките записи ги правихме само аз и Давид, без абсолютно нито една чужда помощ. Също точно в мазето, в това студио. Това е легендарно вече, това мазе. Това е легендарно.
Ако изключим факта, че ги правихме изцяло двамата, в смисъл, редуваме се кой да е на компютъра да цъка рекординг пауз, рекординг стоп. Се редувахме, като правихме вокали, особено правихме това нещо. Най-интересното беше, че примерно за някои песни, понеже ние песните ги пишем двамата с него и имаше моменти, в които просто и двамата имаме страшно различни идеи, обаче в един момент, като ги пробваме, тия две идеи някак си работят. И беше странно, защото примерно, неговата част на барабаните е за съвсем друг жанр музика от това, което примерно искам аз да я свиря. Обаче работи, по странен начин работи. Не знам, много е странно и чувството е неописуемо, наистина. Има ли песен в албума, която си чувстваш най-лична и защо? О, да, определено. По принцип, целият албум го чувствам страшно личен, между другото, само да вметна, че защото целият албум е правен, в смисъл целият албум хем аз го чувствам толкова личен, хем и Давид, защото и двамата сме писали песните, двамата сме писали текстовете, някой куплет, че го е написал той, някой куплет, че съм го написал аз и абсолютно, може би всяка една част от целият албум я чувствам най-лична, мега лична, но най-лично ги чувствам двете песни Covered in Blood и Interlude, защото Covered in Blood е песен, която се роди от това, че просто един ден фанах китарата в мазето, фанах китарата и свирих два акорда и се роди заедно с целият текст на момента. И беше наистина неописуемо чувство това, че се роди цяла песен. И Интерлюд, защото Интерлюд е импровизация на един микрофон. Абсолютно честна и honest импровизация с целият текст, с цялото пеене, абсолютно цялото нещо просто се дойде на момента. Казах на Давид, че записвам интерлюда тихо, цъкнах рекорд и свирих го това нещо. Никога не съм го мислил това нещо от преди това. Никога не съм сярал да го мисля това интерлюд. Той просто се стана на момента. В кои други групи участваш или си участвал? Освен на BC Behind the Lace. В момента участвам в един... За момента е проект, но най-вероятно скоро ще стане група, ако тръгнем на концерти. No Comments се казва. Май съм виждала някакви сторита от там. Да, имахме миналата година много... Напусне заради барабаниста. Да, миналата година определено имахме доста проблеми с барабаниста, който пак беше Гошо. Всъщност цялата банда сме от това училище. Всъщност аз, Гошо, Тедо и Влади, които са от 11 клас, тримата са един клас. И миналата година, когато се сформира... Всъщност тя по-миналата година се сформира 2023-та. Да, наистина. Като се сформирахме, всичко си беше точно. Писахме си песни, всичко абсолютно точно и в един момент просто имахме бая проблеми с барабаниста. Гошо спря в един момент да идва на репетиции, беше бая гадно и всички напуснаха и освен това не само основните членове, ами и второстепенните членове, като Давид, Светло и така нататък. Може барабанист, значи. Да, но сега вече всичко е точно, правихме си драмите. Върнахме се само ние четиримата, за жалост, другите отказаха да се върнат, защото все още имат проблеми с барабаниста, за жалост. И да, сега в момента продължаваме с все сили. Май бяхте след още 8-ми клас бях намерила това към някакво... Да, от тогава е. И някакво гледам наскоро имаше едно стори, дето беше една в Сливен, в НДК. Да. Здравейте, аз съм барабаниста на No Comments и да, аз се завръщам. Нашето завръщане е тук. Идва. 46 септември, 26 часа, на НДК в Сливен. Ще минем първо с Жан, да вземем да я телепортираме. Към 4:30 ще отидем в София, да я съберем с Жан във вана. 4:30 сутринта и сме я сложили към 7 часа вече в Сливен, но това няма да бъде какъв да е концерт. Това ще бъде първият концерт на интродюсване на новите ни членове. Този концерт ще интродюснем първия ни член. Каза се Нетко. Нетко е на 2 месеца. Осиновихме го преди... колко? 2 месеца. Не. Ето го Нетко. Той е много развълнуван. Както казах, Нетко е изключително развълнуван и въодушевен за неговата първа изява. Той ще свири на клавир, тъй като има уникално дълги и невероятни лапи, с които ще покори душите ви с неговия синтезатор. За 1 март,
че най-вероятно на 1 март за момента се организира един фестивал, който се казва Без коментар. Ние го организираме сами. Да, и мислим да сме хедлайнери, да свирим ние Колко тогава. трудно да организираш такива неща? Трябваше да го казвате, бе, човек! Ма то Рио ли е? Не се карали с барабаниста! Колко е трудно да организираш някакви такива неща? Ами, ако имаш правилните познати, не искам да ги наричам връзки, защото не е баш връзка, Да. но като имаш правилните познати от гледна точка на това, че те подкрепят и се занимават горе-долу в тази сфера, например, за момента един бивш ученик на това училище там помага страшно много с организацията на това нещо. За момента даже готвим и спектакъл, концерт-спектакъл с No Comments, който включва балет, точно от това училище, от нашия клас 5 балерини участват в спектакъла. Няма да издавам нищо друго, само това ще кажа. С жива банда ще бъде концерт-спектакъл, ще има актьори, ще има балет, ще има банда, No Comments. И така, сега в момента го готвим това нещо, ще бъде най-вероятно на фестивала. А реално има ли сте някакви огромни проблеми с барабаниста? Освен това, че не идваше на репетиции, в един момент, понеже с него в един момент се преместихме в Пловдив да живеем, защото решихме да работим едно лято там и той не си плащаше квартирата и оттам насетне аз имах. Хора, какво са тия глупости, бе, Филипе? Филипе, не може да лъжеш! Мисля, че като я сметна, като я енергия, като я квартира! Филипе! Какво Пловдив, бе? Искам просто да сложиш един знак в ъгълчето това, от тук нататък всичко е пълна простота. Всичко е лъжа. Така, 3, 2, 1, начало! А какви са разликите между Abyss и Behind the Lace? О, грамадни. Освен ако оставим на страна стила на музика, другата основна разлика е, че Behind the Lace е проект и сме само двама, Abyss е цяла банда, с която вече минахме на турне, издарахме албум и с тях турнето, между другото, беше доста интересно. Къде ще ходите на турне? Първо бяхме в Бургас, тук в Модерния. Беше си доста хубав концерт, ако трябва да съм честен. Един от любимите ми концерти, които сме имали с бандата. След това отидохме в София. Там единственият проблем беше, че нямаше толкова много хора, защото пък 2 дена преди това подред е имало още концерти. Да, Малко проблеми там с организацията, но горе-долу беше като с добре. барабаниста. Да, както с барабаниста на No Comments, по същия начин горе-долу. И след това Пловдив. Пловдив беше доста сюрреалистично, защото ние отидахме целия уикенд. На нас по принцип концертите ни бяха в неделите. И това на мен ми изигра доста лоша шега, защото пък на следващия ден съм на училище и не исках да си вземам бележки, защото бажа в понеделник имам специален и не искам да пропускам репетиции. Изварих късмет, че понеделника след София не бяхме на училище и мисля, че и след концерта в Бургас също не бяхме на училище или не мога да се спомня, но то беше в Бургас, така че така Как нямаше успяваш никакъв да проблем. съчетаеш... Съжалявам, че те прекъсвам. Няма нищо. Как успяваш да съчетаеш актьорското и музиката? Защото това не е лесно си в 2 групи, нали, No Comments 3, и да се занимаваш с актьорско и плюс това и училище, някакви тестове, такива неща. Как успяваш? Намирам общото между актьорското и музиката. Абсолютно винаги успявам да намеря общото между актьорското и музиката. Примерно, да речем в бандата, актьорското ми помага за присъствието ми на сцената. В актьорското, например, чисто ритмически мога да си помогна да си... Това ми е много интересен, между другото, много интересен подход за това как се учат текстовете. Защото текстовете по актьорското си ги разделям на ритми. На ритмики и по ритъм и си ги мисля с мелодийки и по този начин ги наизостявам точно като текст за песен. Защото на мен ми е много по-лесно да науча някой текст, ако има мелодия към него и ритъм. Много по-логично ми е за музика. Аз мога да кажа, че съм участвала в само една постановка, и то беше на един лагер. И нали, то там аз играх сън в лята нощ. Това за Шекспир, второ действие, втора сцена, второ действие. Главна роля, аз бях Клина. И там си спомням, че, защото пак учиха нещо на сън в лята нощ, обаче някакси на някакви други хора, пак от лагера, обаче нещо много различно и там трябваше да пеят.
те бяха пак по някакъв ритъм, пак с нещо, в някакъв момент те нищо не успяха да научат. И не, че нищо не успяха да научат, ама беше им труден текст и просто Да. там играха, пуснаха някаква музика, тръгнаха да танцуват и играят, там се правят на фейчки. Имахме и магара даже. Но това с ритъм е доста хитро. Да. Аз не Определено. бих се сетила. Аз лично много трудно тогава бях се научила текстовете. Аз седя там така съм застанала ям. Нали, ям. И така седа и си гледам тексти, не мога да го науча. Да. Мен сега, ако трябва да бъдете честна, тук съм си оставила сценария. То си личи, да. Промени ли се начинът, по който хората в училище държат с теб? Не бих казал. Мисля, че станах доста по-социален. Не толкова след албума с Behind the Eyes, по-скоро след албума с Abyss. Защото той излезе доста по-рано. Той излезе, мисля, че на 20 октомври или кога беше. Мисля, че тогава горе. Октомври месец излезе. И след албума с Abyss, просто защото конкретно в Бургас, като свирихме с хора от училище. И покрай това доста по-социален станах. Бъдеще в Abyss и в Behind the Lies. Определено според мен конкретно Abyss има страшно много потенциал за развиване на този етап. На този етап малко сложно, понеже за жалост след турнето напусна китариста ни. Пашев. Заради барабаниста. Не, този път нямаше проблеми с барабаниста. Шегувам се. Този път нямаше проблеми с барабаниста. И сега в момента той отиде да работи всъщност в Банско. Не, никакви проблеми не е имал, просто отиде да работи. Нямаше как. И сега на този етап сме решили да минем малко по-студийно, не толкова концерти, не толкова да сме като цял банда, колкото да сме повече проекти, едва ли не. За да сме малко по-студийно, да можем да експериментираме малко повече. Да. Това беше всичко от днешния епизод на Носи подкаст. Надяваме се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да харесате, може да пишете в коментарите кой искате да участва в следващия епизод. Може да ни последвате тук, във Facebook и в Instagram. До скоро!